На гости сме на Деница. Днес има някакъв повод, ще кажи след малко сама. Аба, има изкара, ядени и пиени. Кои са канят на вратата, ще влизат ли, няма да влизат, срам ли ги, Коста? Добър ден, довадаме на гост, на рожден ден, на това красивото момиче. Така, добър ден. Чакай, хайде. Това е за дегустацията. Много е весело тук. Ти понеже много обичаш такива работи. Любимото ми. Посрещат го с мръвка. Някой с хляб и сол, други с мръвка ги посрещат. Ще скаже ценно мнение. Да, те изпъквам сол. Върха. Мили, перфектно, перфектно. Страхотно, страхотно. Чум да брат последен Може опит. кажа, че е жесток. Да се буда мъжа. Пипера е суров. Пипера е суров. Еми, той няма. Пипера не знам, а месото... Ще хапна как трябва да види. Ден много си хубава. Аз искам да ти за рождения ден. Да ти пожелая всичко хубаво. Аз мисля, какво се Само изненадата, че го честита. Неща. Каква е изненада? Йорлин е тук, главен майстор. Като рога са... Да си играем на сватбата. Сега, ако ми го намерите мъжа, може и да го направим. Така да посрещам с сватбата. Чакай, тогава ще ядем повече. Не разбрах какво каза. Вика следващия път да напокани така на сватбата да... Дай Боже. Ще поиграем, ще повъртим и обръчи, ще ви им попеем. И Борхо, и кой? Борхо, къде се губиш? Да. Я тук на кадър. Я тук на кадър. И аз сега, чакай, да върнем се. Бобча! Окей. Иво ли е Пъдев? Тук е, той е съветника. Това е главният готвач. А пък, тук е манджата. До главния готвач и главния е... А го знаете как мирише? Охо! Ако не мога да запиша миризмата. Хайде. Така изглежда барбекюто. Тук има вече готово. Тук има готово. Жутно направили са за компетент. Пензачик. Да. Най-това човеките трябва да се... Предварително да се обидим. Чакай сега. Отиваш ще снема, защото ти ще бъдеш копи модела така. Айде ре! Може ли правим поред? Тук сърменица, сърменица. С най-богатия в С кипа. оператора. Нали знаеш? Господин Пъдев? Фото ли? Как се чувстваш до рожденичката? Браво! Най-хубавото живота си пожелавам и много да въртиш обръщ. Добре да го пожелавам. Раз, два, три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nita, Nita. Happy birthday to you. Международната бригада. Happy birthday. Това е става. Обаче аз селка да се помня. Няма. And you know how to use this? You know, yeah? А 215 стотини. Yeah, you put this here. Yes. To be sprayed, you make lights and very nice smell. Thank you so much, Manchka girls. Very good. Thank you so much. No problem. Thank you, back to your family. И аз съм си сла ябълче на глата. Хайде, хайде.
Всичко най-хубаво. Застани. Очка е. Ето, дай за всички. Аз съм малина. Дама ти различа. Оскува се на пагая. Тя се обърни. А по-добре застане. Пак се виждам. Маги, кой е правил? Тъй. Мама? Браво! И нас ми снима. Айде. Благодаря. Снимаш? One more. Come on. Go. Браво. С любов от всички нас. Но аз искам да видя Това подарък, да ти желание кажа. е много ме Мисля, да, много мърза да правим торта. защото измежду всичко хубаво има много лошо. Ние така искаме да зарадваме те да натъжи. Че направо ни разби. Желанието от нас. Те са нашите замените и не искаме. И наблюдаваме един основател. Няма ли да дойде този рожден ден? Виж сега ще се... Не го знам. Сега. Ей, те цветове са страхотни, Да, виж ама хубаво. така хубаво си пасва зелено и розово, че направо ми се свиди да го отворя сега. И отпред и отзад. Нека в сърцето ти останат само хубави спомени от нас и Кипър. Дани Емо, Дани Трио, Илка и Иво, Рени и Орлин, Ангел, Боби и Маги. Жерада. Благодаря много. Наистина съм страшно трогната. Благодаря. Браво, Ева, venceremos! Аз съм пожелала тази да срещу принца на Балкон. Ей, може някой черно бебе, знам не, ама сега може и червено се радва, защото е... Да. Това вече... Ей, това е страхотно. И Жак е красна. Майко. Аде, позичка. Жестока. Супер. Страхотно е. Аз никога съм нямала. Има и още един кашон за тебе. Давай другия. Много хубави идеи, нали? Я чакайте така да се... Благодаря много. Thank you very much. Страхотни са. Пробвай, страхотни са. А трябва направо да го сваляш. Направо да го сваляш, защото няма да сваля. Сваля и се радва. Я... Помощ ли искаш? Ела да го... Не, точно така ще направя. Аз също вярвам това, ама ще му обиждам. Аз такива... Тя работи на две работи, за какво? Зелено и розово. Ходи си за 5 дена, върна си, купи си билет. Сега като обичка всичка. Маме, тати го гледа, лоша работа. О, Боже, Господи, ви сте луди! Боже, Господи! Ти не очаквала изобщо. Не, направо. Дали ще стана? Тък му си мислех. Кой номер са? Ще ми стана. Защото ние си мислим, че в България... 37, обаче са малки, значи на те трябва да се... В България трябваше да си купя. Трябваше, ама Защото си няма. правих сметката, сега... Ама ще... Има да си станат. Даже и с тях тя може на контиши да обикалиш. Да. Бос крак, това се чешли на кожа и то не може да влезне. Аз съм Тя не мога да прецени сега и... Никога не съм носила и не. Ако не вземи по-голям номер един. Ако няма по-голям номер, може да ги смениш с... Точен ли ти е? Тук ми е. Идеално ти е, да видя. Ама да не е О, тук си празни, бе. Не. Те, защото са 5 месеца, тук си празни.
Кой да вземе по-голям номер? Може да се смени. Не, добре. 38 няма да ми стане. Ще се и отпусне малко ми преди го поносиш. Това с дънки са жестоки, са много елегантни. Страшни са направо. Бата бе, жестоки са. Наистина съм трогната до нямам. Вие Да, много яко сте. наистина нямам думи. Сега слагаш едни... Ачо! Уникален подарък. Venceremos! Eva, bravo! Айде, аплауз! Сега моля. Така. Много си хубава. Ще краднат. Много си хубава. Като вземи някой кипър. Сега вече аз по този случай мога да изям едно. Защо? И аз ще има една. Дай една целувка на камерата! Дай една целувка на камерата! Емилио, дай една целувка на камерата! Аз колко? International. Understand me, проблем. There is no problem. Вика, jer imaš ploha nos. Ploha nos. To mi тлева, čo гледай. Вика, ти да ще прато друге? Те не те снимам, лично да им се усмихва. Нема снимаш ти. Ако беше по... Аз да фанах как ядеш. Ти най-важно ако не снимаш кой. Той е много такова зябо, те че на матая, че тя да препене. Чех. Чех сон, я. Аха. Снимаш ли, паде? Я погледни камерата. Така. Така, аз колко съм, Един път, после да ти втори път. Това е господин оператора. Снимаш я? Снимам та, да. Оператора на Сайпус. Аз снимам, бе, днеска. Дойде време и аз се покажа. Не само днеска, тази камера, това е човека с камерата. Всички клипове, които гледате от Кипър, причината е той. Спаси цялото лято, спаси. Да. Да. Всичко живо се изпусне. На здраве. Жива здрава Деница, пак да почерпи. Аз предлагам до година пак тук се съберем. Много добре. Пане Любчо, Новия годен. И той е на рожден ден днес. Баба ти галти? Баба ти галти? Оде, Даницка, уйдам. Айде, сърдано. И аз. Продължаваме. Хайде, 3-4! Мексиканците го правят, това е. Взех от мен днес. Мини от другата страна. Дане. Снимка няма такова шоу, да знаеш. Еба! Нищото първо си позиция. Супер. Почка. Чакай. Може ли да снимка да си направя? Чекай да снимка, може да снимка. Ела. Благодаря. Дарчек. Да. Подарки. Браво. Я...
се учи от мишка. Може би... Степчо, ще може ли малката масичка да я сложим? Не ще може. Не, няма. Степано! Какво искаш да пишеш? Ти... Чакай. Оле, Панахта. тъкмо съм за снимка, да ти кажа. Стоя къде се стичка. Guten Morgen. You're here? Why are you here? Oh, motherfucker. Are you here? I don't understand. People cannot sleep, huh? You have some problem? You make a problems? You can go! I know that you're home now. Big gangster now, alone in this fucking apartment. I come every night. You're alone? Hello, Johnny May. How are you? Hello.